Днес сме в старинен Пловдив. Прекрасно време, слънце, много чужденци по старините улички заглеждат се, защото тук са занаятите. Аз съм в Бакалова къща, където е сърцето на талантливите занаячи. Тук ще видите такива красоти. Ето, на фона съм на изработваното от моята приятелка Елена Драмова. Здравей, благодаря ти за това, че ни покани днес при теб. Здравейте и добре дошли в нашата къща на занаятите. Елена, как е правилно да кажа? Ти си майстор на тъкани и изработване. Как? Води се художествени тъкани. Художествени тъкани? Няма да уточняваме защо точно така, но всъщност аз работя на хоризонтален стан. Изработвам тъкани, различни видове, различни размери, с различни техники, но основно на хоризонтален стан. Използвам традиционните орнаменти от тъканите, от, както вие казахте, от баби и прабаби, но влагам и свои идеи, които всъщност ги правят модерни и съвремени. И може би и за всички занаятия е така, за това се водят и художествени тъкани. А нищо, че е предаване, нека да си говорим на ти сега, защото мен ми е неудобно. Мога да се опитам от време на време, но моля ти се, казвай ми, Роси, както си свикнала. Добре, Роси. Ти можеш да течеш на стан. Сега се опитвам да си обясня всички тези течеш, покривки, месали, килими, нали? Всичко, което може да се прави на хоризонтален стан, го правя. Друго какво правиш? Всъщност, да. Първо да кажа за стана, че... Не, аз мислех за всичко подред, че ми обясниш. Да, освен четача, правя и плъст. Нали, това е... Плъст е? Казвам го, че това е в раздел хобби. Да, това е плъст, друг вид техника. Тя е по-стара от тъкането. Само да те попитам, какво ще рече плъст? Това е плъст, вълна? Това значи сплъстена вълна. В смисъл, след като се... След като вълната се острижи от овцата, тя се изпира, развлачва се. Да, вече в така. Този вариант вече не се присуква, не се преде. В този вариант, както казват хората, така я знаят като жива вълна, така се поставя в вече спрямо желанието дали да бъде шал, дали да бъде постелка. А това какво е? Аз съм се концентрирала върху шаловете. Основно, това шал ли е? Това е шал, да. Ех, че е красиво. Да. В смисъл, ти си го боядисваш, измисляш си. Ти си творец, ти си художник. Световете кой... си ги боядисвам аз, да, защото не намирам готови такива, които на мен ми харесват. Това даже като това сувенир, като... е съвсем подходящо и за твоя туалет, Рос. Това е плъст, правилно да, се среда. Да. Така, освен стан, освен плъст, друго... Това как се... Това пак на стан? Е такано, но това е такано на друг стан, с друга основа и това са вълнени турби. А в момента тук имам един по-малък стан. Всъщност аз имам 9 стана. За двете си ръце, нали, да не си помислите, че някой работи на тях. Помислих се. Не, на всичките станове работя аз, но това е защото ги имам тези станове, защото така е по-лесно да прескачаш от една тъкан на друга. Ето в момента имам 2 поръчки, за които трябва да направя мостри и ги правя на различни станове, защото са различни ширините и различни видове основите на становете. Не, по-малки не значи по-финна изработка, значи размера друг, така ли? По-малкия значи, че размера е по-тясен, на него могат да се правят и фини тъкани, могат и дебели. Един момент, отзад, това, тези дишлайфери, това красивото, това, как да. Се казва и това как се изработва? Е кърпа. Това е кърпа. Която е с ажурина техника, направен този орнамент и тя е с памук и куприна. А как изработваш ажура? Пак ли на? Ами ще ви покажа тук на стена как се получава. Всъщност ние с колегата работим заедно. С Стоян Маринов. Да, това всъщност е от една от колекциите, които ние правихме. Всяка година правим концептуални изложби и това
е Платното на живота и Нанина за на дните. Този ажур, този с ромб, всъщност ромба е такъв символ на плодородие, това е, беше част от тази колекция, заедно с няколко други неща. А с какво ти помага, Стоян? Той нали е бижутер? Какво държи, за да усуквате заедно идеи? Да, извинявай, но това ами, си е... Как да кажа, ние се допълваме взаимно. Ваше творчество. Да, всеки един по някакъв начин влияе на другия. Може би той е по-консервативен и по-традиционен, значи не по-консервативен, по-традиционен поглед на нещата, познава в детайл и костюма, и песни. Българското народно творчество във всички аспекти. Традиционна българска култура, да. Да. Докато моите неща и моят поглед е малко по-съвременен и може би това ни помага съвместно да... Така, да се допълвате. Да се допълваме. А тези... шалове, особено ето този, това различна материя, как се получи? Вълна и куприна. Вълна и куприна. Това е плъст. Това е плъст? Също, да, същото. Същата техника, само че вече използвам и куприна в... Е, това звучи много модерно. Мисля, че нашите пра-пра-баби не са виждали такова нещо. Ами не са, защото не са имали такава куприна. Те са правили друг... Това тип... може на морето, между другото, много добре да се... А, трябваше ти морето, да извадиш един шал, после да ми покажеш. По-скоро за планината. Той изглежда фин и топли. Нежен, а обаче всъщност топли, защото това е вълна. Аз мисля, че за Балкан по-бих си харесал нещо е такова, или особено за студените. Сигурно чужденците много харесват тези неща. Представяш ли си някъде Шотландия, Ирландия? Това е да, красиво. Да, то всъщност да, може да бъде като част от тяхната култура, но всъщност този шал е направен на основа, на която ние правихме едни аладжи, плат за аладжа. Това е традиционен, да, традиционен сукман. Но като ми остана основата, реших с по-модерен похват, с една такава меланжирана прежда. Ето, вижте, се получи един добър ефект. Много е красиво. И вече звучи съвременно. За хора, които не са запознати, няма да познаят, че това е основа за аладжа. Ели, едно време, не знам дали си спомняш, аз като че ли някъде първи, втори клас имаше часове по трудово обучение, нали така се казваше, и се опитвахме да бродираме, да плетем, нещо да правим. Не мислиш ли, че по някакъв начин би трябвало сега и младите да се провокират, да поемат от вас... Разбира, тези традиции. Да. Иначе ще умре занаята в България. Разбира се, младите трябва да имат интерес. Той трябва да се провокира. Всъщност, то трябва да бъде част от възпитанието, защото човек има потребност от нещо, в което е възпитан да има. Но как? Ето, ти имаш дъщеря. Това... Като малка имаш ли интерес дъщеря ти? Как се казваше да я поздравим? Нина е дъщеря ми. Тя всъщност, както се казва, е закърмена с занаята, защото аз бях бременна, когато правих едни кърпи, с които участвахме в национално изложение в Оришак. Това беше преди 30 години. После като малка заспиваше покрай тракането на становете и това въобще не й пречеше. Още малка започна да тъче. Сега и тя е майсторка, но не се занимава основно с това, нали, включва се в като ни помага. Аз забравих да кажа, че всъщност свекърва ми е тази, която е запалила огъня. Не те разбирам, на колко години започна тогава? Тогава съм била на 20. Аз си мислех, че ти като дъщеря ти си отраснала някъде баби. Ами не, отраснала съм, родена съм в Пловдив и съм отраснала в Пловдив. Баба съм имала, но съм ходила така спорадично в ваканциите. Но това, което ме привлече, беше работата на свекърва ми, след като се омъжих. Тя... беше член на Задруга на майсторите и аз така крадишком влизах в стена, правих и били късах нишки. Свекърва ти беше... предимно на стан работише? Да, тя
си работеше, правеше различни неща, и губери, и такива плътове за ризи, покривки и така. И всъщност ние с нея, след като и аз станах майстор, сме работили 20 години, както се казва, една до друга на стена, когато сме правили много по-широки черги и такива покривки за легла. Две сме работили на големия стан, защото става по-бързо. Една друга си подаваме това. Ръце. Да. Така че сме работили доста време заедно. Това е интересно да се види. Тя продължава да работи. Дори тази година ще има изложба. Навършва 80 години. Ще ме поканиш. Да. Това си е кръгла годишнина. Да. А не е ли много трудно, в смисъл? Трябва да се взираш, особено когато мотиви някакви течеш. Аз очаквах, че ти вече си се очила с 10 диоптера. Явиш каква си. Не ползвам и очила и работя без очила. И дори тук посетители се очудват, че не работя с очила, въпреки че в тази ширина от 40 см има 700 нишки. Може би, защото наистина си правя гимнастика на очите с едно близко и далечно гледане. Това да ми поняга Покажи по някакъв ми мъничко, начин. Съвсем за малко. Така, 700 тук нишки са тук. Да, значи казвам го, защото по принцип всички казват, и баба ми имаше стан, и тя тъчеше, но основно в последните години бабите, които са останали, всъщност правят по-груби тъкани и правят основно черги. И основаването и подготвянето на стана за едно по-тясно, за едно по-гъста основа за платно или за по-фини тъкани си е доста сложна работа и наистина трябва да можеш да го правиш и не всички в миналото са го правили. Имало е жени, които са се занимавали с това, които са, нали, най-офратната е подготвила основата. И така, аз в момента, нали, правя една, ви показвам как се работи ажурена техника. Ажурената? Да, тази като дантела, която стои. Да, получават се едни наистина като възелчета, които когато се комбинират в по-плътно изтъкано и ажури, се получават фигури като тези на шала отзад и като на някои от тези ти швайпери. Това да, всъщност, и на маса красиво стои. За тези, които не са запознати, конструкцията на стана е семпла и проста. Моя стан, това е различното, че кръсното му е вдигнато, за да е икономия на място. Виждате, на тук на 20 квадрата няма колко неща са разположени. Да. И съответно и този стан стои сравнително прилично. Основата е навита на задното кръсно, на предното са навита готовата изтъкана тъкан. Тук има нищилки, през всяка една минават конците. В момента са две, те могат да бъдат и четири и повече. Тогава се получава друг тип тъкан от вдявката. Ще ви покажа. Само този дишлайфер ли беше това, да, което на маса се слага така красиво? Да. Колко време ти отнема, специално за този, който е зад теб, колко време ти отнема, за да го изработиш? Аз мога да кажа колко време, но аз 30 години се уча да го направя за кратко време. Ти си майстор, затова питам на тебе колко ти отнема. На мен ми отнема един ден. Да. Но нали ви казвам, на една година, да, освен дали това, не стигна. Като казваме ден, хората смятат 8 часа, ние понякога работим по 12, по 14 часа, така че не е, може би, един Любопитно работен ме, ден. Любопитно ме, то си е до някъде и творчество, особено тези, това макове, например, тук Едълвайс или са красиви. Случвало ли ти се през нощта спиш и сънуваш нещо? Ставаш и си го записваш или си го нарисуваш набързо, за да не забравиш, струва ти се много красиво. Или как си измисляш? Или гледаш даже не мога филм да по телевизията? Как? Не мога да кажа. Специално за тези неща сякаш идва по-лесно, защото не можеш да сбъркаш. Никой не ти е поставил рамка и можеш да направиш каквото си искаш. По-трудно е в тъканите. А искаш да кажеш, може да е по-малка звездата, по-голям мака. Всичко. Но да, ако ти в тъканта не си разпределиш композицията, не познаваш орнаментиката добре, не можеш да композираш и цветовете, и там е по-трудно. Там трябва наистина да си го видял, да познаваш добре техниката
И съответно и да си представиш как ще изглежда. Тук това е малко събрана, математика, малко като да. Гоблените. Възможно ли прилика? С гоблените не, то там всичко е схема, нарисувано, написано при нас, има творчество. Значи ние използваме традиционната технология, но правим по-модерна визия. Много интересно беше, когато точно тази кърпа я направих, след време видях тази композиция в музей в Оришак. Значи то познанието, нали, знаете, то си върви независимо дали ти ще мистично го ловиш. Мистично звучи, като точно че някъде е. От древността модела ти се родил. А да те помоля, сега, малко да станеш да. И да ми помогнеш да покажем на хората. Не може тая красота сега. Говорим. Такива така. Неща. Примерно, това е плъст. Да. Дай заедно да го разпънем. За какво? То може да се е сложи на скрин, на шкаф. Това е шал. Също да. Е шал. Но аз сега да ни наблягаме на плъста, можем ли да покажем по-скоро повече тъканите и да покажа това, дето съм го скрила и не съм го показала. А, значи, защото... криеш от мен! Скрила съм едни неща, които съм ги правила във времето. Ето, вижте сега, като говорим това за това звучи жур. Като 200 годишна. Ето, вижте сега тази покривка. Елена, никога няма да я сложа на масата. Представяш ли си някой от моите да залее, особено с червено вино? Тук е момента да кажа, да знаете. Да. Червено вино се чисти с бяло вино. Който не го знае, да го знае. Независимо дали е вълна, памук или лен. Е, когато се изкапите с червено да. Вино, поливате с бяло вино. Поливам или на памук, или на кърпа? По-добре да поливате го. Да? Напоявате го. И какво? Изчаквате известно време. Ако не падне втори път, гарантирам, че петното ще се махне. Колко време чакам? 2 часа, една зависи нощ? Зависи колко е голямо петното. През 1 час всъщност. Поливам. Да. Добре, да си така, оставя една бутилка бяло. Така че аз исках да кажа, че да, ето вижте, това е една сложна композиция и по... И това ли ти си правила? Абсолютно, то е такано на стан, само е, не, че възможно. Аз имам друго ателие, в което са, имам, ви казах, че са останалите станове. То е, тази покривка е направен на стан широк 1,60. Разпределението, като казах за майстор Лък, нали, да се види, то не е монтирано. За тези, които не разбират, могат да си помислят, че е монтирано. Това се прави в стана. И това в стана ти просто да, подред си. По техниката, която нали, не допоказах, но ще покажа как се получава. Ели, нека да кажа една тайна. Ти си имаш много млада сега. Ти си служена, сигурно много млада и дъщеря ти имаш си внучета близначки. Да. Което значи... Име имам Елен. Едната внучка, другата е Жулиет. Жулиет и Елен, ти представяш ли си какъв чеис ще имат тези деца? Ами, да. Те могат изложбени зали да правят и... Да. Покажи още нещо сега, тъй си ми. Сега... По-различно. Аз съжалявам, че тук са събрани, както казах, еклектично нещата, защото с колегата за последните 10 години имаме 12 изложби, имаме дори участие, аз лично съм ходила 4 пъти в Москва, той 2 пъти. И там май повече уважават и купуват нашите неща. Ние бяхме по покана на Културния институт в Москва, но там направихме, репликирахме втората от нашите изложби. Така, че нали, поздравявам Културния институт, че е показал. Да, да, и след това ни поканиха втори път, след това в една галерия представене. Това започнах да го казвам, защото тук са подбрани от различни изложби нещата. Ние имаме така 8 тематични, които сме направили варианти, правихме изложби в етнографския музей, за съжаление, да последните попитам, 2 години. Хрумна ми, защо трябва да закачаме, нали много хора на вратите си закачат едни тип азиатските, които вятъра подухва и към банките? Ами хубаво, да. Ние сме си българи, да, вятъра... Да, защото културата, нали знаете, с това движение на хората се принася друга култура, тя е по-наситена, затова хората се така
не познавайки българската традиционна култура, се залисват по друга и за това се... Не познават, не са гледали дори филми по някои няма баби. Вие не знаете, че метлата се слагат зад вратата? Или още от времето на бабите ние си слагаме метлата зад вратата. То дали не може аз сега да седна малко? Така, можеш да повядай. Сега, значи, кажи какво трябва да знам. Двата крака са на педалите. А, той педали ли? Като на пианото, като на... Да. Така. Натиска си десния крак. Десния? И с дясната ръка се мушка с овалката. В момента с овалката от лявата страна, така че... Това ли е овалка? Да, това е овалка. Когато се натиснат педалите, нишките се разделят малко по-силно. Трябва малко по-напред да минеш. Така, само десния ли натисна или двата? Левия крак сега натискаш и още по-силно. То изглежда лесно, когато го гледаш встрани, но си изисква усилие. Сега с лявата ръка мушкаш между тук, между нишките. Ама само между двете или да, нещо повече прави? Нищо, това е само. Аз ще си направя снимка и после ще показвам, ще кажа, о, аз колко много съм такала. Да. Представяш, ще се взема от тебе някое... Сега с ватрума се удря, разменят се краката, натиска се другия педал, така. Ама трябва силно да го... Ето тук не го удари. Ами защото направихме ажур тук и за това няма значение. Сега значи ли, че пак да, натискаш силно левия, десния крак. Така. Така и мушка с това. А, с това правя пространство. Ето, да. И тогава, а тук е по-широко и може по-лесно да се мушне. Да. Че на мен и една година няма да ми стигне, бе, мила моя, за да го... Ами след няколко години практика ще става по-бързо. Да, няма, аз тогава ще стана на 100 години и ще започна да не довиждам. Ей, аз имам мъка смета, че съм започнала. На 20 или по-рано? Да, на 20. На 20 години. Много ти благодаря. Изобщо не е лесно. Не пробвайте. По-добре да отидем, да си купим за спомен. Автограф даваш ли? Да. Следващия път, като си поръчаме нещо, знаеш ли, това е страхотно за сватбен подарък, някакви покривки и ти да си измислиш твой знак и да си го... И сега искам да попитам за тази регионална занаечийска камера. Правилно ли? Да, да, така. Така. Хубаво ли е това да се съберете? От колко години съществува? Как е? Всъщност регионална занаечийска камера е възстановена с един закон от 99-та година. Да. Така. Иначе има дълга история, която е така, няма да я цитираме, но така или иначе в последните години, съществува в последните 17 години, е възстановена занаечийска камера и в нея членуват занаечии в различни занаяти. Настъпиха едни промени преди 6 години в закона за занаятите. Надяваме се сега да има други промени, пък които да са за добро. Тони Симичева, тя е какво? Тони Симичева е председател на регионална занаятчийска камара. Разбрах, че юни ще правите улица на занаятите, да поканим всички в старинен Пловдив, улица Стръмна. Ами да, на улица Стръмна има няколко къщи, които бяха предоставени на регионална занаятчийска камара и съответно там ще бъдат ситуирани различни занаятчии, които ще показват, както ние тук демонстрираме и представяме нашите неща. И надяваме се от юни месец, нали, там официално да заработи тази... Теб да попитам, не си ти човека сигурно, но както сега, примерно, всички туристи, още от Министерството на туризма, както се говори, ги изпращат да видят Несебър, Търново, има си разни винарни. Дали не може нашата регионална камера на занаечиите да подпише договор, да могат... Те достатъчно е само да минат покрай вашето ателие, покрай Бакалова къща, всички ще влезнат. Тук е красиво. Не само така си мислите. Всъщност те минават, но не всички влизат. Аз не знам, наистина трябва да се направят едни контакти с отделните туристически фирми, които водят тук туристи, защото някои от тях не знаят. Нали, мислят, че сме някакви такива едни така търговци. Голяма част от тях не зна, дори не виждат, нямат време. Да. Те се движат с такава скорост, имат понякога в туровите си за 45 минути да обиколят Пловдив. А всъщност да, да, това е място тук, където могат да видят интересни неща. И ние не казваме, че на всяка цена трябва да се купи. Да. Но има неща, които
трябва да се видят и да се нали, да остане като спомен да. За туристите. Така, заповядайте че... и вижте. А сега искам тези красиви бижута, които изработва Стоян, прощавай, обаче искам да премеря поне 3-4, за да видите колко трудно се изработват и каква красота можете да си подарите. Стоян Маринов, сега ще се запознаете с него.